Тоест, днес е 14-ти ден, в който ние трансформираме себе си. Напишете ми, чува ли се, вижда ли се, как се чувствате, наспахте ли се, добре ли сте, какво се случва след две седмици маратон, след две седмици желание за трансформация. Тези от вас, които са така постоянни и последователни и следят живите предавания, ги поздравявам, прегръщам ви. Добро утро, добър ден, добър вечер на всички, които се включват на запис. Тези лайфове всъщност остават на запис, за да може да го по-голяма част от хората да разберат повече за това какво е вътрешния ни свят. Всъщност какво е външния свят, защото е отражение на това какво се намира и какво се случва в нас. Дайте по едно палче, по едно сърчице, просто напишете, че се чува, че се вижда, за да може така да не го мисля и с лекота да продължа. Днеска, супер, много ви благодаря. Днеска ще направим едно обобщение, ама то няма да си говорим празни приказки, защото съм ви подготвил също много хубави и много интересни неща. Пак за осъзнаването ще говорим за нашата мисия в живота. Тоест как да открием мисията в живота си. Ще ви дам една много интересна пирамида, една схема, която мозъка много лесно разбира. Ще разгледаме как може да променим нашето обкръжение. Разбира се, ще имаме и ще ви дам и упражнение, с което да работите. И вибрационно изречение, разбира се, което съм подготвил за вас. Без него не можем. Другото, което днес ще ви разкажа, е как с помощта на зодиите да разберем повече за нашата мисия в живота. Мисля, че за този един час, ако успея да сме достатъчно организирани или по-скоро да съм достатъчно организиран, ще направим всички тези неща. Добро утро на всички, които се включват. Поздравявам ви, че следвате маратона. Той наистина е за тези, които всъщност ще го направят. Тези, които не го виждат, няма как да го направят. Затова, приятели, първото нещо, което искам да ви кажа по нашия път, по който се развиваме, е, че мисията в живота ни, това е просто да я изживеем. Много хора си мислят, не съм добър в това, как не ми върви в живота, какво се случва, защо такива провали. То е само защото ние сме влезли или сме се програмирали да бъдем в тази позиция. Обаче смисъла на играта е ние да бъдем радостни. Тоест, имаме, разбира се, енергии, които ни насочват в живота и тези енергии, които ни насочват, са зодиите. Човек е разбрал за тези зоди, но то е времето, в което сме родени. Как Слънцето изгрява и през кои енергии на космоса, на Вселената, концентрирано дава енергиен отпечатък върху нас. И това нещо ни насочва в това в какво сме добри. Това не означава, че трябва да се подвеждаме и да сме само в това добри, но то ни дава насока какво да направим в живота. Затова зодиите и познаването на зодиите е изключително важно нещо. Ако тръгнем, и те са важни, защото човек, раждайки се, получава тази енергия, за да може да тръгне. Примерно, веднага почвам с зодиите на Овена. На Овена, който е първата зодия, е дадено семето. Творецът дава семето на Овена и честта, забележете, да го засади. Да го засади в почвата на човешкото съзнание. И ролята всъщност на Овена е да накара хората да осъзнаят това семе на Твореца. Овена не е тук, за да може да разбира, да го следи как израства това съзнание, да наблюдава тези процеси. Той е праволинен,
засажда и всъщност смисъла на хората, които са родени под зодията на Овена, е да накарат хората да осъзнаят е това семе. Ама той не се грижи за това семе. И затова той получава, когато се справи с тази задача, разбира се, той получава дара на самоуважението. Уникално. Всяка зодия, тези всички 12 деца, които са дадени, които Творец е измислил тази невероятна игра човечество, всъщност участват в 12 различни енергии. Има, разбира се, и още едни 22 енергии, които са описани в големите аркани, но за момента ще ви разкажа за тези 12 деца на Твореца. Тези 12 деца на Твореца, всеки си има различна мисия. Когато разбереме каква е мисията на общата мисия на всяко едно дете, което е родено под енергията и под зодията на 12-те различни дома, тогава то разбира и се приближава повече до осъзнаването, да разбирате в какво е добър или как може да тръгне да избере нещото, в което иска да се развива. Затова Овена е първия, който посява семето. И справили се с тази задача, той получава дара на самоуважението. Това му е неговата награда. След това, втората зодия е зодията на Телеца. Той пък трябва дава силата на това зърно, което е посято. Той дава, вкарва разум. Разума в главите на човеците. И на Телеца му е дадено изключително много сила, за да се справи с това предизвикателство в живота. След това минаваме през близнаците. Близнаците им е дадено да задават въпроси, обаче на тези въпроси да не получават отговори. Точно поради тази причина близнаците всъщност карат хората да разбират какво се случва около тях. Защото задават много въпроси. Само че не получават отговори. И когато не получат отговори, те се стремат към познанието и затова тяхната награда, всъщност накрая, е просветлението. Т.е. яснотата на самото знание. По-скоро правилната награда е прозрението, т.е. да прозрат истината на въпросите, които са задали. Минаваме през рак. Рак има много готина мисия, защото той трябва да накара хората да ги научи да чувстват. Да ги накарат да се смеят, да чувстват света, оня, за който си говорихме с сензорите, с системите на осъзнатата сензорика, наша човешка. И точно затова на рака му е дадена наградата за наградата на семейството. Какво означава да накараш хората да чувстват? Това означава да преминат през смях, през сълзи, през травми, през наранявания. И раците имат точно тази задача и мисия. Те даже много често са свързани с семействата, защото само в едно семейство ние може да получим всичките неща заедно на куп. Е точно това е наградата на рака, семейството, за да може да се справи с мисията. Тези всички чувства, които всъщност са му толкова присъщи, че целта му е да научи другите хора. Следващото дете на Твореца, това е Лъва. Лъвът има задачата да представи творчеството на Създателя до момента такова каквото е, в пълния му блясък. Обаче ако той се възгордее и го почне да го представя като негово творение, това означава, че хората ще го презрат. Тоест, възгордяването на
на лъвът не е добър вариант, защото няма да може да си получи наградата, а тя е честта. Тоест, ако лъвът се справи с това да покаже, че всичко, което се случва, е действие на Твореца, той получава наградата на честта. Това е и неговата мисия. Ако всеки един от вас се припознава в зодиите, ми напишете някакъв коментар, да може да сте по-наясно с мислите, които и на другите хора са около нас, наблюдавайки ги от тази притча, от тази гледна позиция на създаването на играта човечество, на Твореца, какво е имал в предвид с тези 12 деца. Стигнахме, приятели, до девата. След лъвът е девата. Целта на девата е да проследи играта на всички до момента какво се е случило. Девата всъщност е енергията, зодията, която показва грешките на всички хора. Ама тя има специална мисия, защото с помощта на тези грешки, които представя и дава на хората, че не са достатъчно добри в това, което правят, е само за да могат да усъвършенстват системата на Твореца. Т.е. тази игра, в която живееме, за да могат да я подобрят. И когато девата направи това нещо, когато подобри играта и когато покаже грешките на хората, без да ги обвинява, забележете, защото това е космическа игра, това е вселенски закон, тогава той получава дара на чистата мисъл. Тези деви, които имат изключително чиста мисъл, това означава, че те са се справили с задачата. Да, има варианти, в които човеците, душите, реално погледнато, може да идват пак на планетата под същата зодия, за да могат да си завършат нещо, което не са направили, и тогава да се справят изключително добре в зодията, в която се намират. Тоест, тяхната мисия е до усъвършенстване на това, което са направили. Може да има и много повторения на различни зодии. И стигнахме до средата, до везните, везните, които пък мисията им е да служат на другите хора. Мисията на везните е да се научат да имат съдружие, т.е. да се отнасят към другите хора. И естествено да бъдат разумни, т.е. да влизат в разума. С това какво човека като дълг има към системата, към играта. Ясно е, че всички зодии като цяло, ако помагат на приятелче, което се нуждае, те получават бонуси и помощи, но като цяло везната има сериозната мисия да е в партньорство с другите. Още едно от нещата, които са характерни за детето на Твореца Везна, е да умиротворява обстановката. Точно за този баланс, за който си говорим. Когато има размирици и раздори, Твореца праща част от неговите деца, които са Везни, за да може да балансират и да уравновесат това състояние в световен мащаб. За да направят това нещо, всъщност, или като го направят това нещо, Везните получават наистина дара на любовта, на безусловната любов. Защото само когато се раздаваш към някой човек друг, ти получаваш тази енергия на безусловната любов. Тази, говорим за тази енергия, която идва от сърцето. Супер! След това, приятели, следващото дете на Твореца е Скорпиона. Скорпиона му е дадено да познава умовете на хората, обаче не му е дадено правото да говори за това нещо. Тоест за това, което е научил в този живот. По някакъв начин те си го затварят в себе си. Тежка е задачата на Скорпиона, защото той, познавайки
умовете на хората, той се запознава с страданието на хората. И тук е много важно да не изпада в негатива. Да може да вижда хубавите неща. А защото когато Скорпиона вижда незгодите, той започва да се бори за човека, за всичките незгоди и да не се опита да ги оправя. И точно тогава, ето някакви котки се сбиха там, когато говорим за Скорпиона, за проблемите, за незгодите. Точно тук Скорпиона може да се загуби по пътя, защото ще влезне прекалено много в негатива, за да може да оправи света. Но това не е неговата задача. Затова, ако се справи по пътя си Скорпиона, не бъде прекалено много негативен, той получава изключителния дар на целта. Именно тази цел, за която днес си говорим, защото мисията в живота, приятели, е свързана с това ние да си правиме цели, вървейки по пътя. Да, може да се оставим на сътворението, на Твореца и да си плаваме по течението. Това, между другото, много често го правят хората, които са родени под цифрата 10. Ние друг ден ще говорим за големите аркани и какви са енергиите на цифрите, което също си оказва значение и щампа и така енергиен отпечатък върху това в какво сме силни. Коя е нашата генерална цел в живота, коя е мисията ни, как да си поставяме цели. Ето, Ани пише, Скорпион съм от всякъде, но често падам в негативи, благодаря от сърце. Сега разбра ли какъв ти е дара на тази планета? Дара ти е да получиш върховният дар на целта устремена. Обаче това нещо ще го получиш само ако не изпадаш в негатива. Не взимай негативите на хората. Ти така се забравяш за играта. Божествената игра, ще видите след малко и с другите зодии, е направена всеки да си вземе наградата. В последствие на нас, човеците, ни е дадено да си сменяме ролите. Тоест, ще говорим и за ролите след малко. Но следете притчата и след това може да коментирате. Изкоментирайте и това дали във вашите зодии отговаря и какво сте научили, как се чувствате след това, което сме говорили. Така, минаваме през Стрелеца, приятели. Скоро говорих с един Стрелец, който беше изпаднал в негатив. На Стрелеца му е дадено да накара хората да се смеят, да се радват. Защото Стрелеца дава надежда на хората. Надежда, че света не е толкова лош, както го вижда Скорпиона. Давайки му нова надежда, така човека всъщност поглежда отново към Твореца, към Божественото. Иначе изпада в прекален негатив. Затова на човека му трябва някой да го развесели. Стрелеца. Говорих с една дама, която всъщност беше изпаднала в негатив, в осъждане, нехаресване, а пък мисията в живота ѝ е да дава нова надежда на хората, което означава, че както в случая тя беше съвпад с 13-ка, което е да не участва в антиобществени прояви, когато го направи, тогава енергията е изключително ниска. Тогава няма как да получи дара, който е безграничното изобилие. Защо на Стрелеца му е дадено безграничното изобилие? За да може да го споделя с другите хора. Тоест да отива там, където в ъглите, където е най-тъмно, където е най-големия проблем. Защо? За да има надежда на човеците, да не изпада толкова много в проблема. Супер! Минаваме на следващото дете на Твореца. Това е Козирога. Козирога всъщност
му е дадено да научи хората да работят бачкане. В смисъл, той носи яко. Всъщност козирозите усещат върху плещите си то товар на човечеството. Изключително силно го носят. Всъщност носят на плещите си товара на човечеството и действията на човечеството. Точно затова получават от Твореца отговорността на хората е в ръцете на козирога. Тоест, козирозите го усещат. Понякога и те не са съгласни с това, обаче така пак могат да изпаднат в негатив. Когато изпаднем в негатив, не спазваме вселенските закони за хармония, за баланс, да не нараняваме другите хора, да не нараняваме себе си, забележете, да се позиционираме правилно, да не нараняваме хората, тогава няма да изгубиме енергията, която имаме. Така че, дара е, отговорността на човечеството е върху плещите на Козирога. Както се казва, нека всеко дете, всяка зодия да уважава дара на другия. Ние много често си гледаме в паничките на други и ти казваме, ей, твоя подарък е по-хубав, искам и аз. И това не ни доближава до това ние да изпълним мисията в живота си. Нека да погледнем от тази гледна точка, от другата гледна точка, която е свързана с нещо, с което идваме на тази планета. Това са тези силни енергийни отпечатъци, въздействие на Слънцето и на планетите. Аз за астрология, за нумерология в момента няма да говоря, въпреки че включвам части от големите аркани, от цифрите на датата, на която сме родени, за да може ние да разберем повече какъв е енергийният ни отпечатък и че това, което се случва всъщност по някакъв начин е програма в нас. И нека да разберем как може да с лекота да изпълним тази програма и забележете даже да минем и да изпълним програмата на другото детенце, приятелче на Твореца, което така всъщност получаваме и другия подарък от него. Може да си разменяме ролите, след малко ще говорим за ролите, как да променим себе си и да минем в другата игра. Днес е изключителен ден, който е завършващ и правиме затваряме цикъла на втората седмица и утре почваме третия модул за откриване на вътрешната ни сила. Продължаваме с Водолей. Водолея е следващата зодия. На Водолея е дадена концепцията на бъдещето. Защо е важна точно в този момент играта на Водолея? Защото е важно да даде пример на хората, че имат нов шанс да се справят с нещата. Тоест има нова възможност. Всички водолеи са такива, които са иновативни. Не говоря за всички, защото някои от тях наистина са сами. Тоест голяма част от тях мислят прекалено много вътре във вътрешното си царство. Ако излязат от това нещо и дадат тази възможност за разглеждане на човечеството и за продължаване на човешкия вид или род с възможност, с нова нагласа към света, с нов поглед върху нещата, това е именно погледа върху бъдещето и върху новите възможности. И какъв подарък получава, мислите, Водолея? Еми, свободата. Дара на свободата. Така че смисълът на този дар на свободата е да могат водолеите да служат по-добре на човечеството. И завършваме играта с рибите, 12-то дете на Твореца, което има много сложна задача при него. Рибите всъщност събират, те получават и така най-сериозния подарък, най-големия подарък, ако мога така да кажа, защото са завършващото звено. Рибите всъщност взимат цялото страдание на човечеството. И какво правят? И го връщат на Твореца. И за този си за тази си отдаденост
към това да вземат цялото страдание на хората и да го върнат на Твореца, получават дара на разбирането. Всъщност рибите са единствените, които разбират каква е играта, т.е. какво е имал в предвид Творец, защото те получават дара на разбирането. Да разберат какво Творец е имал в предвид с това, с тези 12 зоди, с това разделяне на 12 части на играта, в която ние участваме. И точно за това на рибите е дадено и състраданието. Да, търсих думата. Състраданието към човеците. И те си имат тази тежка мисия, в която трябва да върнат всички тези сълзи и страданието на човеците. Приятели, надявам се ви беше интересно. Доста така, всъщност не беше подробно обширно, но успях до за около 25 минути да ви да събера, да разберете повече за мисията на всяка една зодия. С това нещо искам да ви дам повече яснота за това какво представляваме ние, човеците. Играта не е да осъждаме, да обвиняваме другите хора. Много интересно го беше написала Мистика с рибите. Да, ето една риба се включи. Супер, благодаря ти за споделянето. Ние избираме следващия път да сме друга зодия, т.е. да играем играта човечество в друга зодия. Ако се научим как да го направим в този живот осъзнато, тогава ние разширяваме диапазон и ставаме мъдреци, защото когато живеем в мъдростта, ние сме тук и сега. Когато живеем тук и сега, ние не сме под влияние само на една зодия. Ние разбираме, че може да влизаме в роли, в различни роли. Ние разбираме, че може да получим подаръците и даровете, ако спазим принципа на другите зоди към Творец, към това, да спазим и играта. Може в един живот ние да участваме в това, да изпълняваме принципи на различни зоди. И това е изключително. Играта е невероятна. Един път да реагираме като телец, втори път като везна, трети път като козирог, четвърти път като стрелец, да ги разсмиваме хората. След това може накрая да реагираме и като риба, за да може да получим дара на разбирането. Защото много често ми се случва, когато говорим с хората и когато виждам, че хората говорят един с друг, те не се разбират. Няма как да се разбират, защото нито един от тях не е риба. Та даже и да е риба, пак може да не го разбере, защото може да не си е на мисията. Но се надявам, че това нещо ще ви е малко по... ще ви така... откара малко по-близо до разбирането на мисията, на живота на всеки един от нас. Защото ние имаме различни мисии. Сега искам да ви кажа... Разбира се, че мисията е пътя, по който вървим, за да може да си получим тези дарове. Искам да ви кажа... как може да разберем дали сме на мисията си, когато чувстваме това нещо, когато чувстваме света около нас с нашите сензори. Ако нещо не ни е наред, т.е. не се чувстваме добре, говорихме си за чувствата изключително много през миналата седмица, т.е. тази седмица и миналата, това е какво възприемаме, как възприемаме света. Ако чувстваме, че нещо не е наред, това означава, че ние не сме на мисията си. Ако не чувстваме тази радост, която и вдъхновение, което имаме в живота, че изпитваме любов към всичко и към всички, включително и към природата, към животните, това означава, че ние по някакъв начин не изпълняваме нашата мисия, тази, която ни е зададена в щампата на играта на Твореца човечество. И трябва да направим нещо, което да променим или себе си, или да поразгледаме, нали, къде сме се отклонили, за да може да влезнем, да се оставим на течението, не да драпаме примерно срещу него, а да се оставим, за да разбереме на къде тръгваме, за да може да погледнем и да оправим нещата.
Всъщност тялото ни говори изключително много за това. Обаче, когато го изчистиме, когато опознаем и емоциите си, когато опознаем, че всъщност има сили, които много силно влияят върху нас. Нека да станем по-силни, да се разхождаме из тези, да кажем, зоди, да опознаваме тяхната игра, да не ги съдиме, защото ние ще разберем повече за другата зодия само когато не я съдиме. Ако ние съдиме даден човек и той е от дадена зодия, ние всъщност съдиме абсолютно всички хора, които са под тази зодия. Всъщност ние осъждаме играта. Ние осъждаме Твореца и замисъла на Твореца. И тогава няма как да си получим наградата. Обаче, ако влезнем с разбиране към това, ние ще разбереме мисията собствената и на другите. Тогава ще ни се отключат изключително много възможности. Първо да си възстановиме телата, да се излекуваме, защото когато сме здрави, ние сме на мисията си. И да може, като го направим това нещо, другите хора ще ни попитат как го направи, тогава ние ще им кажем, ето така го направи. Супер! Сега ще ви кажа нещо изключително интересно, пак информация за вас, но днес е завършващия ден, в който всъщност ние правим трансформация. Как да променим обкръжението си, свързано с това да знаем каква ни е мисията. И днес ще ви дам принципа, тези от вас, които са по-любознателни. Пирамидата, която ще ви дам в момента, се нарича пирамидата на Робърт Дилц. Той се занимава с това нещо. Аз ще ви дам просто един по-различен прочит на тази пирамида. Така че, започваме. Тук пише обкръжение. Надявам се. Затова не помислих как. Сега ще го дам. Ето сега е по-добре. Виждате ли тази пирамида обкръжение? Супер! Запомнете го това нещо. Това нещо, което виждате, е пирамидата на Робърт Дилц. И аз в момента ще ви разкажа накратичко за 15 минути как работи. Как ние може да променим обкръжението. Нашето обкръжение е всички наши приятели, познати, близки, роднини и всичко, което е в материалния свят. Това е долу на пирамидата, което, както го виждате. Ние много често се опитваме да променяме обкръжението, когато си купиме, искаме да имаме много неща, кола, къща, пари, да имаме хубави приятели. Обаче това нещо, приятели, искам да ви кажа, че не се случва, когато работиме в самото обкръжение. То се случва, когато въздействаме на това обкръжение по начина, по който е тази пирамида и това е горното ниво на тази пирамида. Затова това е другото нещо, което влияе върху нашето обкръжение, това е нашето поведение. Тоест, ако ние изградим или имаме поведение, което винаги реагираме в дадена ситуация с това, това наше поведение, което е винаги, абсолютно ще се съгласим, че то промени нашето обкръжение. Ако ние сме ориентирани и имаме знания за това как да печелим, да кажем, пари и нашето поведение винаги е в това да изкарваме пари, то нашето обкръжение ще е с възможност да ни създава условия, за да може да печелим пари. Същото нещо се отнася за духовността. Ако нашето поведение е ориентирано с духовност, тогава означава, че нашето обкръжение, нашите приятели, всичко в материалния ни свят, ще е доста по-ориентирано в духовността. Коя е третото стъпало, което действа върху нашето поведение? Това е сега ще видите. Това са навиците и уменията. Тоест, за да може да имаме поведение, което да промени нашето обкръжение, ние трябва преди да имаме поведение, трябва да сме направили навици и умения.
Всъщност навиците и уменията са тези, които въздействат върху нашето поведение. Нашето поведение автоматично прави така, че ние да се обкръжиме с материалния свят, в който живеем. Материалният свят, пак споменавам, в който живеем, зависи от нашето поведение, как ние се отнасяме към действителността. Тя се случва автоматично, просто заради нашето поведение. Обаче нашето поведение зависи от нашите навици и умения. Тези навици и умения, които ние от малки натрупваме в нас. Навиците, много често сме говорили, какво са навиците, са нещо, което го повтаряме продължителен период от време и сме дисциплинирани в повторенията. Затова маратона, който правим в момента, е 21 дни. За да може човек да изгради поведение, трябва да има навици. Навиците се създават с повторения от действия. Така натрупваме умения. Когато, затова ви казвам да правите практиките, практики, за да може ние тези 21 дни да изградим навик. Този навик ще се създаде, всъщност, реално погледнато, това, което ви показах, когато натрупаме навик, той ще изгради автоматично вашето поведение. На времето са трябвали 108 дни, за да се изгради такъв навик. Действие. В момента вибрацията на планетата е изключително и навиците се правят много по-бързо, отколкото тези 101 дни. След това паднаха на 66, от 108 на 66, за да се изгради навика в човека. Сега ние, реално погледнато, за 21 дни може да изградиме, да започне нашия навик с последователност и после само ни трябва да го повтаряме, да се случат нещата. Така, харесва ли ви това? Нищо не казвате. Дайте обратна реакция. Допада ли ви? Не ви ли допада? Най-вероятно я знаете тази пирамида, аз просто искам да ви я прочита по различен начин. И сега, кое е нещото, което всъщност ни... как може всъщност да въздействаме на нашите навици и умения? Ето го разковничето, с което ние, приятели, работиме, човеците. Това е ограничаващите и вдъхновяващи вярвания. Аз съм го написал като плюс и минус, защото те са тези, които въздействат върху нашите навици и върху нашите умения. Тоест, ако ние имаме ограничаващи вярвания, което съм написал като минус, ние влияваме автоматично върху нашите навици и умения, оттам автоматично ние реагираме с нашето поведение и то се случва какво? Нашето обкръжение. И после недоволстваме. Защо? Ами защото имаме ограничаващо вярване. И сега тук е мястото, където да заменим нашето ограничаващо вярване с вдъхновяващо. Е тук работиме. Е в тази посока работиме с това да промениме себе си. Тоест, ако искаме да променим обкръжението си, ако искаме да не променим обкръжението си, тогава не работиме с нищо. Тогава си оставаме така. Как може да променим себе си, обкръжението, ако не ни харесва, е само когато си напишем на един лист хартия какви са нашите ограничаващи вярвания тук в този минус, за да може да работиме, да ги напишем след това, как може да ги оправим с това да станат те вдъхновяващи. На лист хартия, както си направихме тези упражнения от тази седмица и от миналото. Затова ви казвам колко е важно да работим с тетрадките. За днеска също съм ви приготвил готино упражнение за тетрадките. Имаме и вибрационно изречение. Така, интересно ли ви? Искате ли да разберете кое е нещото, което е отгоре и кое влияе върху нашите ограничаващи и вдъхновяващи вярвания? Как може да повлияеме върху нашите ограничаващи и вдъхновяващи роли, което да ни накара да натрупаме нови навици и умения, оттам нашето поведение да не го мислиме и всъщност да въобще да не мислим и нашето обкръжение, то ще се случи на база всъщност само какви вярвания имаме, а тези вярвания са вдъхновяващи или ограничаващи. Затова не се сърдите, че примерно по някакъв начин обкръжението не е окей, ами то е само защото
до момента сме стигнали върху нашите ограничащи вярвания. Махаме ограничащите вярвания и се получава какво? Получава се вдъхновяващи вярвания. Оттам не мислиме въобще за обкръжението, то си се променя. Петата стъпка. Next level, приятели. Next level. Вижте какво се случва тук. Как може да променим нашите ограничаващи и вдъхновяващи вярвания? Това е с ролята ни в живота. Е тая роля, на която и вчера си говорихме малко за партньорските взаимоотношения. В каква роля играем и влизаме в нашия живот? Ако ние влезнем в роля, която не сме, не е подходящо в нашия живот, това означава, че ние автоматично влияеме върху нашето ограничаващо или вдъхновяващо вярване. Тоест, ролята влияе върху вярването ни. Ако ние сме в работата и се прибираме в къщи и още работейки, ние сме в ролята на работника, това означава, че обкръжението в къщи ще ни се промени, защото ние сме в различна роля, не такава, която всъщност не е необходима, за да може да контактуваме с любимия ни човек, да кажем, или с майка ни, с баща ни. Ние сменяме ролите. Много често ролите се сменят и в къщи. Децата, когато пораснат, се възмъжават, или пък дамите също, ставайки майки, започват да сменят своята роля на дете, която са към родителите си, започват да се държат към тях като към майка. Тоест, дъщерята изведнъж става на майка, а майката се държи като дъщеря. Еми няма как, приятели. Веднага влияе на вярванията, оттам цялото ни навици се променят, поведението ни се променя, обкръжението ни се променя и ние страдаме. Защо ни се звучи това в живота? Еми ето за това. Виждате ли го? Е заради това. Важно е в каква роля влизаме в живота. Ако знаеме какви са ролите, които изпълняваме, как всъщност тези роли влияят в живота ни. В момента се опитвам да ви го дам, за да стане по-ясно. Тогава вкъщи се прибираме с друга роля. Роля, примерно, партньор. Любим човек. Петте принципа на любовта. Не сме ги говорили, но ще ги говорим и тях. Изслушване. Ако сме майка, баща на децата ни, т.е. ние влизаме в къщи не с идеята, че сме приятелчета, което винаги ми е било много смешно, но аз съм приятел с моето дете. Не сме приятели с нашите деца, те са наши деца. Нашата мисия в живота ни е ние да им дадеме благословията, с която те да продължат техните мисии в живота си. Приятел означава да си при ятото. Тоест, помислете какво е ято. Ами, група от птици, които имат обща цел да отидат, примерно, на юг. Или общ интерес. Е, какъв ни е общ интерес с децата ни, само си помислете, че да бъдем приятели с тях. Това е много хубаво, че го имаме в главите като приятелство, нали? Но ние може да бъдем приятели с някой, който имат общи цели и интереси с нас. Точно тук се получава и принципа на повишаването на енергията. Защото когато имаме приятелство, ние може да споделиме, могат да ни чуят, може да сме разбрани. Ако пък има някоя риба между тях, тотално сме разбрани и ние се чувстваме добре. И ако пък разбереме, че и другите зоди могат да така да все пак да изслушат човека, даже и да не го разберат, това също е готино чувство. И споделянето на нуждите между хората ни дава тази сила на ятото, на приятелството. Защото мъжете могат да комуникират с други мъже, когато не се изразходват такова количество енергия. Аз вчера ви обясних, когато имаме мъж и жена, имаме изкрифърчет, както се казва, трябва да имаш
достатъчно енергия, за да мога да комуникираш с жена, т.е. мъжът да комуникира с жена и жената да комуникира с мъж, защото ти влизаш в енергията, в противоположната енергия. Ти не хабиш енергия, само когато си разбрала и си в балансирана вътрешна енергия на противоположния пол. Тогава много лесно комуникираш с другия човек. Ако пък и другия човек го е направил в баланса, това за което си говорихме вчера, тогава много добре ни се случват нещата. Тогава няма загуба на енергия. Загуба на енергия има, когато единия казва, че другия не става. Тоест вътре в нас имаме дисбаланса, имаме обвинението, че другите са зле. Тоест даваме им лоша оценка. А затова приятелството е когато отидеш при ятото, където имаш общи цели, общи интереси, когато мога да споделиш, когато мога да си говориш съвсем спокойно за нещата от живота и ти тогава не хабиш енергия. Напротив, забавляваш се и се радваш. Това мога да стане само когато мъже комуникират с мъже, жени комуникират с жени. Сега тук има и много разновидности, защото съм чувал как жени казват, а аз много добре се чувствам в мъжка компания. Аз обичам, харесвам да комуникирам с мъже. Ами това е само защото дамата, жената е в мъжка енергия. И тя, когато е в мъжка енергия, за да не хаби енергия, тя всъщност иска да е при мъжете и да е комуникира с мъже. Същото е пък мъже, които са в женска енергия, те отиват и говорят с жени. Защо? За да не хабат енергия. Защо? Защото те са в женска енергия. Нали? Това нещо си го говорихме вчера, малко по-скоро го давам и повече по друга стойност. Така, вие въобще нямате въпроси, което е супер яко, защото знам, че ви е много интересно. Поне напишете коя зодия сте. Всичко това, което споменахме за зодиите, всичко това, което споменахме за за ролята в живота, за пирамидата на Робърт Дилц. Споделете, за да може да има някакви коментари. Споделете един на друг, защото четейки хората, всъщност ние се учим един от друг. Ани пише, цигарите свързани ли са с зодията? Цигарите не са свързани с зодията. Липсата на заземяване е принципа хората да пушат. Липсата на мъжка енергия. Защото мъжката енергия никога няма да вкара нещо в тялото си, което да навреди. Хората пушат цигари, защото нямат воля. Волята е принцип на мъжката енергия. Говорил съм и друг път за тези неща. Ако искаме да спреме цигарите, влезнете в мъжка енергия. Точно тогава влезнете в мъжка енергия, а не в агресивна мъжка енергия, когато, примерно, спориме с другите хора, когато опитваме се да наделеме над тях. Служете си в графика, в плана, в който имаме, как да се справяме с цигарите, ами да увеличиме волята си. Волята е мъжка енергия. Нека тогава да разбереме повече за мъжа в нас. Мъжът, той прави план, график. От точка А до точка Б. Той знае просто откъде да мине, какво ще се случи, колко време ще продължи почивката. Това е мъжка енергия. Отдайте значение на графика, на плана в тази мъжка енергия, за да увеличите волята си. И тогава се справете с цигарите, защото определено не е окей за тялото, когато ние вкараме дим. Аз го обясних в предни видеа, защото червените кръвни клетки се жертват. А щом червените кръвни клетки се жертват, това е нещо, което е в нас, това означава, че ние се жертваме. Ние буквално не цениме живота и ние умираме. Вижте колко е интересно. Примерно, в една истинска 100% мъжка енергия, мъжката енергия не може да разбере как може да се жертваш, е така, сам да се самоубиеш. Това не е божествено. Това по никакъв начин не изпълнява мисията на човека в живота. Спирането на цигарите е мъжка енергия във волята. Всеки един от нас може да го направи. Въпросът е, че има други куки, които го карат в удоволствията, в
в инстинктите, в желанията, които го карат да излезе от разбирането на божествения принцип на енергиите. Всички хора, които пушат, те не уважават мъжката енергия в себе си. Те не уважават Твореца. Защо? Защото са под влияние на инстинкти, които казват, материята е по-важна от божественото. Така мога да кажа, смисъл, дано ви вдъхнува в момента поне да намалите цигарите. Или малко по малко да ги отдалечите от себе си. Упражнението, затваряте си очите и казвате, Творецо на небесата, Създателю, нека този въпрос да е под твой контрол. Аз не мога да се справя. Кажи ми какво да правя, как, по какъв начин да се справя с тези цигари. Аз не искам да омаловажавам тялото си, аз не искам да го убивам, аз не искам да съм само в материята. Искам да разбера повече. Е такива неща. Думи, с които с откровение към Твореца, към безусловната любов, към Вселената и ще ви се помогне. Повярвайте, няколко пъти като го направите, смело в играта. Супер, гледам нагоре, нали, дали нещо не съм изпуснал. Супер, да, виждам, че ключите. Благодаря. Когато ни е леко, летим, тогава сме в мисията. Yes, когато сме в радостта, в чувството, в този летеж, в който говориш, ние сме в мисията. Ако пък утре всъщност помогнем на другите хора, получаваме енергия. Та енергия, която ни се дава, всъщност ни се дава, за да може да имаме бонуси, да разберем повече за другите енергии, да влезнем и да се подготвим за следващата ни игра или в следващата зодия. Лозанов на времето е дал принципа, в който децата правили са експерименти от първи клас, изимат три класа за една година. Сугестопедия се нарича. С помощта на методи, с учене на музика, като Моцарт, Бетовен, изпада мозъка в алфа вълни. С помощта на тази методика, която е изключително позната в цял свят, но не и че е от България, просто му споменават наистина името Лозанов, но не че е българин, но тя идва от България. Защо исках да ви го кажа това нещо? Както иде, сетихте се. Ето, рибите са много точни, точно му описа. Ами да, ето това е рибата. Рибите са много, с много сериозна мисия, определено. И както казах, тяхната пък награда е много голяма. Много голяма мисия имат в принципа на живота ни и наградата им е също изключително голяма. Общия принцип при децата ни е любов и разбиране. Така е, нашите деца са нашите учители. Супер! Пишете, освен коя е вашата зодия, дали това отговаря на което споменахме на вашата зодия. Тези от вас, които са изпуснали началото, гледайте го, много интересно. Той за мен са интересни нещата. Супер, ето, а не да пише как е спрял цигарите. Ето, спрях, защото реших повече да не се тровя. Това е истината. За цигарите пишете, за да можете да се вдъхновите един друг и аз съм сигурен, че от тези постове, които вие правите, вие давате стойност на другите хора, които могат да се вдъхноват да спрат цигарите. Ма един човек да спре цигарите, вие просто не знаете какво правите. Вие не знаете колко много ви харесват от невидимия свят, вашите духовни водачи и какви блага си получавате, допълнителни бонуси за това нещо. Без да караш друг човек да се променя, а ти споделяш как си се променил ти и другия човек се вдъхновява. Нали, без насила да го караме. Супер! Приятели, айде сега да видим
изречението. Преди това обаче как се събужда мисията? Първо любов към себе си и разбиране към други. Ако ние нямаме любов към себе си, ние няма как да спреме цигарите. Това го обясних. Ние няма как да спреме и пороците, и другите неща, които правим. Лъжата също. Ние няма да спреме да лъжеме. Лъжата е същата негативна енергия, като това да се едно да се тровим и да се унищожавам. Затова любов към себе си и разбиране към другите. Първото нещо е грижа за душата. Другата седмица ще си говорим много на тази тема. Вътрешната ни сила, душата. Отутре почваме, бъдете заедно, ще имаме много интересни медитации. Първо се грижиме за душата, после за тялото. Така и това, което спомена, мисията на родителя ни е да научим на любов децата ни. През радостта. Да се радваме. Приятели, вибрационното изречение, което ви давам, то е свързано с 6 пъти повторения. Ще направим днес само. Но е свързано с осъзнаване. Може да си затворите очичките и вече предполагам, че доста добре се справяте с вътрешното насочване, с това да влезнем вътре в вътрешното ни пространство, където е вниманието, там и енергията. Бъдете в телата си, в дишането, концентрирайте се в дишането, дишвайте, издишвайте. Усетете как въздуха се движи по гръбначния стълб. Дишвайте от опашната кост нагоре по гръбначния стълб. Вижте как главата ви се изпълва и след това как при издишването слиза надолу и излиза през опашната кост. Няколко пъти го направете самостоятелно. Чудесно! Сега се върнете в центъра на главата и повтаряйте на ум 6 пъти. Аз живея осъзнато и сътворявам битието си в безусловна любов. Аз живея осъзнато и сътворявам битието си в безусловна любов. Аз живея осъзнато и сътворявам битието си в безусловна любов. Повторете го още 3 пъти. Чудесно. Вие вече сте много по-осъзнати. Можете да раздвижите пръстите на ръцете на краката и да се върнете в физическото си възприятие. Защо? Защото имам още едно упражнение, което е за тетрадките. Аз съм го написал в поста, в копито. Всеки един от вас може да си го прочете. Целта на нашата писмена задача днес е да напишем в тетрадките имената на хора, които ни изваждат от равновесие. Когато напишем тези хора, които ни вадят от равновесие, им пращаме мислено, безусловна любов и им благодарим, защото те са нашите учители. Това е упражнението, което е за днес. Защото времето, приятели, е вечност за тези, които живеят тук и сега. Това е мъдростта. И като финал,
искам да ви покажа и какво се намира най-отгоре на тази пирамида. Кое всъщност влияе върху ролята ни на живота, това е нашата мисия в живота. Мъжа не е мъжката и женската енергия, макар че много добре стои. Това е мисията в живота ни. Ако ние си знаем мисията в живота, тогава с лекота преминаваме надолу и стигаме до нашето обкръжение. Не го мислиме даже. Но за да може да разберем каква е мисията в живота ни, ние, както виждате, почваме да дълбаем отдолу нагоре, за да го разберем това. Ние работим и с нашите вдъхновяващи и ограничаващи вярвания, разбирайки каква е ролята ни, ние разбираме и нашата мисия в живота. Надявам се всеки един от вас да е станал по-осъзнат, това знание да е достигнало до вас, за да може да разберете и как да направите така, че да откриете вашата мисия в живота, защото ние може да имаме много такива триъгълници в нашия живот. Един триъгълник на това ни е триъгълника с нашите партньори, един ни е като триъгълника на семейството ни, друг ни е на работата ни, четвърти ни е с това да се занимаваме с транспортна дейност, примерно на шофьора в нас. Защото когато ние имаме две пирамиди и много често си сменяме ролите от едната пирамида в другата, примерно на родител и на детето, защото ние сме деца към нашите родители, сменяме ли ролите, тогава нашето обкръжение се променя. Тогава не сме в мисията в живота си, тогава ни се чупат нещата. Ако изпълниме пирамидата и разбираме, че всичко, което се случва за благото на нас, изпълняваме точно тези стъпки, това означава, че пирамидата ни е чиста. Няма как да объркваме ролята си в друга пирамида. Какво означава? Примерно, караме си автомобила по някакъв начин и започваме да си мислиме. Сега добре ли съм на работа, там партньорите, децата. И всъщност ние излизаме от пирамидата на шофьор, който кара автомобил. Ние напускаме тази пирамида и влизаме в пирамидата на други неща. Много често тогава, когато никой не е в тази пирамида, докато шофираме, всъщност ние може да катастрофираме. Защото никой не управлява тази пирамида, в която се намираме. Защото символът е, че хубаво се намираме в автомобил, обаче вижте как душата ни също управлява и се намира в нашето тяло. Нашето тяло е временно, точно по същия начин, както са автомобилите. Ние влизаме, управляваме ги, обаче ако излезнем от автомобила и сме в мисълта, в друга роля, някъде другаде, това означава, че никой не шофира автомобила. Тогава е много вероятно ние да не сме адекватни в пътната обстановка. Много често това се случва в нашите тела. Нека да овладеем първо мисията в живота, ролята, която имаме като, представете си, малки триъгълничета, след това има по-големи. Накрая мисията в живота може да е един голям триъгълник, в който има много такива триъгълничета, които да ни дават стъпка по стъпка за това как да направим така, че да открием голямата мисия в живота ни. Затова малки цели, малки задачи, за да може да открием голямата. И внимаваме в това, с каква роля влизаме, къде влизаме. Без да обвиняваме, без да съдиме другите хора, без да сме в прекалени емоции, без да сме прекалено в ляво и прекалено в дясно, а да бъдем балансирани тук и сега, в мъдростта, защото тук и сега там е любовта. Така разбираме и повече божествените енергии. Благодаря ви, че бяхме заедно. Завършихме втория модул. Напишете коментари как се чувствате след втория модул, след тази седмица. Говорихме си много за емоциите. Говорихме си и за мисията в живота ни и накрая. Говорихме и за днес и за зодиите. За другата седмица ще спомена и ще ви дам малко повече информация и за арканите, разбира се.
Продължаваме, имам още една седмица от маратона. Защо? Защото е 21 дни. Защо са 21 дни? За да стане наш навик. След малко, аз съм тук в центъра, започваме на живо събитие, също за мислите в живота, тези от хората, които ще присъстват на живо, ще получат индивидуално вибрационно изречение, индивидуална енергийна практика, работата в група е изключително приятна, изключително готина на живо. Енергиите просто са нещо съвсем различно. Така че аз след малко продължавам в моята сложена работа с Сани Мандала. След това в 2 часа рисуват мандали хората. Желая ви един прекрасен ден. Утре, 11 часа, започваме с третия модул. Чао и до нови срещи!